срещата все пак има немалко време. Вихрен съм на Локомотив Пловдив 0-2. Мач с все още не предизвестен край. Видим Раковски при Благоевград Светозар Гатев. И продължава да бъде такъв. Тук все още не е паднал гол на стадион Раковски. 0-0 между Видима и Пирин. Гостите определено могат да съжаляват повече, поне през това второ полувреме. Споменах ви вече за 57-та минута, в която Пиетро Боно стана сам срещу вратаря на домакините Христо Иванов, но не успя да го преодолее. В 68-та отново отлично проведена контратака от страна на тима от Благоевград. На добра позиция беше изведен току-що влезе в игра Веселин Стойков по левия фланг. Напредна, влезе в наказателното поле и тъкмо след като шутира буквално пред крака му се хвърли дотичалия Борко Стойчев и успя да предотврати, мисля, сигурен гол в вратата на Видима. Така две страхотни възможности за Пирин да отбележи гол пред второто полувреме. Иначе, както вече ви казах, домакините опитват, натиск играта се води в половината на тима от Благоевград, но много опасно контратакуват гостите. Още няколко смени бяха извършени, докато... Светозаре, нека да ги чуеме след 16 часа. Нямаме много време. Литек Зора Цела Дончева. 0-0 продължава да е резултата тук. Две смени направиха отново двамата треньори. За отбора на гостите в играе Пекин на мястото на Мисев и в отбора на Литек в играе Златинов на мястото на Манолев. Отново положение след положение имат Литек пред вратата на гостите. Манолев изпрати топката над вратата и Велин Поповски ще изпрати минута за 10 топките следващите.